Законопроект за изменение на Конституцията на Турция и преминаване към президентска република бе одобрен от парламентарната комисия на страната. Той е внесен от 316 депутати от управляващата партия на справедливостта и развитието. Проектът предвижда постът министър-председател в Турция да отпадне, а изпълнителната власт да премина в ръцете на президента и вице-президента. Няма да има изискване, както до сега, президента да напусне партията си. Изискването за избор на държавен глава ще е той да е на поне 40 години. Идеята да се избира на всеки 5 години и да има право само на 2 мандата. Промените не свършват до тук. Законопроектът цели броят на депутатите да се увеличи от 550 до 600, а допустимата минимална възраст за кандидатите в Меджлиса да бъде намалена от 25 на 18 години. Броят на членовете на Конституционния съд също ще бъде намален от 17 на 15. Според проекта, следващите парламентарни и президентски избори трябва да се проведат на 3 ноември 2019 година. За приемането на закон е необходимо той да бъде подкрепен от повече от 330 депутати. Дори да бъде одобрен от депутатите, промяната в Конституцията ще бъде подложена на допитване до народа чрез референдум. Очаква се това да стане през март 2017 година.